Здравейте всички, които слушат нашия подкаст на Овекин. Това съм аз, съм Макси, вашия водещ за днес. Аз съм Макси Владислав. При мен са Рони и Яна. И днес ще говорим за конете. Аз ще задавам странни въпроси и те ще казват отговорите на тези въпроси. Смятат. Да. Да, но то не са странни въпроси. Яна ги измисли все пак. Да. Как започнахте да яздите? Ами започнем от мене. Аз започнах наскоро. Просто един ден предложих на Яна да идва с мене на плуване и Яна предложи аз да идвам с Яна на езда. И така стана магическото ми приключение за езда. Като само няколко месеца. Че, какво има общо плуването и ездата? Всъщност? Ами за да се върне на плуването, че ние вземаме за една вечер при нас, докато плува, тя ме вземаше една вечер от тях, докато яздим. Ага. За да се възползваме от възможностите си. Да. Това е главната причина. Аз започнах преди 5 години, когато бяхме на почивка в планината и там имаше коне и аз много се заплених от това. Красотата им. Да, от красотата и красотата адреналина на спорта. И смърт. Адреналин. Впоследствие майка ми откри базата, в която яздим сега и... На име чакайте, трябва ни платят, за да ние казваме името им. Не, ние те да им плащаме, защото е копирайтед, ние да. Са копирайтед тяхно. Но ние им правим реклама. Какъв е вторият въпрос? Защо продължихте всъщност да, да правите тази ваша любима дейност? Първо на първо не бъркай с любима. Моята любима дейност е да харкам. Да къркаш? Да Да хъркам. Извинете ме. Но продължих. Продължих, защото всеки вторник, точно след 3:30, Яна ме грабваше за власите и тръгвахме. Няма друга причина. Бяхме много бързи. Не ти харесваше? Не, много харесвам. Значи е любимата ти дейност. Не! Яна, ти защо продължи? Ами, аз продължих, може би, защото това беше единственото място, на което се чувствах истински свободна. Никой не ме съдеше, никой не само ти ме караше да... Да, само ми забравих името. Никой не ме караше да се обяснявам за действията си. И освен това, просто когато си на гърба на коня, се чувстваш свободен. Свободен. Но, не знам, аз когато съм на коня на гърба, се чувствам... Потна, изморена и наистина отекчена от нахалитетството му. Как той не иска да завие, макар че аз го дърпам, да дърпам. Крещите ли на състезание? Аз не съм била на състезание. На състезанието се пази гробна тишина, понеже иначе е възможно да има жертви. То имаше веднъж. Не беше жертва, не беше мъртва. Не говорим за жертви. На европейското миналата година един мъж. Ми, се гръмна. Това не се вижда в подкаст. Да, се гръмна. Не се гръмна, но... Се гръмна от стреса, че ще язди кон. Не, не насочи правилно към един оксър и оксър и коня паднаха върху него. Какво е оксър? Обясни. Препятствие от два бариера един след. Добре, това не е. Това не е удобно. Да продължим, това стана лоша тема. Какво правите всъщност там? Освен да яздите и да прескачате неща. И да се пазите. Да ами, ако имаш кон, правиш много повече от тези неща, обаче аз нямам кон, аз само следвам човека, който има кон и я слушам как ми юрка да правя това и да правя онова. Всъщност има много дейности. Когато отидеш при коня, първо трябва да го изчистиш, да му правиш купитата, да му сложиш предпазители на краката. Няма никой после да се бори. После трябва да го седлаеш и да му сложиш съответните неща. Финтифлюшки. Да, финтифлюшки биха могли да бъдат. Под финтифлюшки имам предвид аксесуари, като дълъг повод, мартингал и ластици и други. Връзват ли за състезание обикновено? Има само по един начин ли може да се върже самата коса на коня? В обестката е задължително гривата на коня да е сплетена на топчета.
плетеш на плитки, после навиваш на топчета и връзваш още един еластик. А кой да си помисля за топчета, си мисля за маниста. Как навиваш това на маниста? Еми, просто са големи маниста. Да. Всъщност, в обеската е задължително гривата да е сплетена на топчета, а опашката... Да. Да, и обясни. А опашката да бъде пусната, докато в прескачването на препятствия няма такива ограничения. За как да изглеждаш? Тоест, коня мога ти... Косата му, гривата му, влиза в устата. Обикновено състезателните коне са подстригани доста късо, гривата им не е по-дълга от 10 см. А Саймън състезателен ли? Да. Има предвид, да, затова, е, затова ли съществува на този свят? Да, затова съществува, затова е скочил от майка си. За да се състезава. Да. Не за да живее. Не за да се живее, за да тича и да прескача. Да, какво е обеската? Обеската е когато коня плюскай, така, че, така. Изпълнява поредица от упражнения и стъпки по точно определени указания. Като у нея каубой. Не. Е, кове? Като у нея каубой. Не. Добре, за контекст. Имаше на... Кова беше? Тодоров ден, нали? Да. На Тодоров ден там има празни. И... представяха едни двама каубой с... Не, нищо общо. Малка кобилка, която танцуваше наляво-надясно. Малка какво? Малка кобилка. В обеската по-скоро е за контрол над коня и за това колко плавно можеш да го накараш да минава между различни темпове и упражнения. И да прави... Да. На два крака. Малките стъпки. Да. Да, на два крака специфично. Тогава си цел. Аз харесвам всички животни, обаче харесвам и конете, те са животни. Главно, защото до сега не те хапакам. Да, не. Не, Селегра ме... Селегра от... Голям праз! Пак новит ме е хапало. Но те са много игриви душички. Освен ако не решат, че няма да те слушат, тогава са... Конете надушват ли страха, по принцип? Когато те е страх, един кон може ли да знае? Не точно надушват, но усещат, когато те е страх. Като повечето животни, когато те погледнат, могат да усетят дали си неудобен, дали че е неудобно. Не е само за зрен. Ти е, бай. Май ти е неудобно. Различни... Просто когато ти си изнервен и той е изнервен, когато теб те е страх и него го е страх, понеже смятат, че... Нещо ще стане. След като теб те е страх, има и... Опасно. Тоест, когато те е страх от него, той знае. Той винаги знае, че те е страх от него, ако те е страх. Но не е задължително да те е страх от него. Например, ако си на състезание и ти е за първ път, ще е бесен страх от публиката. И той не, ще не, го усети. Не, имам предвид. Въпросът е, че на повечето състезания публиката е цивилизована. И мълчи. Как човек може да се научи да не го е страх от някой кон? Имам предвид, ако те е страх от кон, как може да се научиш да го е страх спреш от кон? Да бъдеш страховаш себе. Ами много лесно според мен. Както можеш да предотвратиш всеки страх? Поглеждаш го в очите. И се доближаваш. И се доближаваш, нали? Ако те е страх от висъч... Ако страхът те захапе, какво става? Няма да те захапе. Има хора, които като цяло инстинкта им е, ако видят кон да тича да излиза от заграждение, да отидат на вратата и да застанат пред него. Докато има други, които да... Които са Спиди Гонзалес на далече. Да. Друго интересно нещо е, че всъщност ако кон тича срещу теб и ти останеш на едно място, той няма в никакъв случай да те удари. А Яна, какво е твоето мнение? Защото, например, баща ми има много харесва това, обаче какво е твоето мнение за яздане навънка, просто като кеф, просто да ти пътуваш някъде с кон, например, изледено си в парка с кон? Няма лошо, просто има различни видове задачи. Има едни, които обичат да яздят в природата, но... Какво се ти излиза нещо? Карай, Рони. Просто, когато си на манежа, в известен смисъл ти трябват повече умения, трябват ти повече тренировки. Докато когато си навън в гората, се иска просто да се държиш върху коня и
само да го направляваш на равно. И да дишаш. Пред, да. Да задиш на коня и да дишаш. Хорошо, не е ли по-да му наманеш да се... Е, зависи, наманеш, обаче обикновено се учиш. Тоест, то затова е манежа. Иначе можеш да се учиш и посредата на гората. Просто да. Не е по-удобно. Просто дърветата малко ще пречат. Дърветата малко ще пречат. Ще започнеш да скачаш е толкова. На дърво. Мале. Мали. Какъв скачач. Световно първенство. Така че зависи от човека. Веднъж Тошко по география беше казал, че нали, той каза, нали, че много обича и той да язди, обаче не обича да го язди с седло и там юзда. Обича да се фаща за гривата на коня и да тръгва. Нали? Може да се изпълни, но трябва да... Би било неудобно за теб и коня. Трябва... Първо, че трябва коня да е от... Трябва холката му да е сравнително плоска и ниска. Защото иначе ще боли. И второ... То ще се натърси всеки случай. И второ, че коня трябва да е трениран да се язди без юзда, без трензъл в устата си, защото иначе ще стане гав. Къде? Винаги ли когато яздите имат трензъл в устата на коня? Да. Зависи. Има някои коне, които са достатъчно меки в главата, че им слагат през носници, през муцуната и само чрез леко напрежение в носа могат да ги спрат. Тоест самите черепи са много меки ли имаш? Не, просто... просто да, Така че ако леко те натиснем, ти ще спреш. Да. А пък по повечето трябва да има ето тук, да ти дръхна тъшните и лещата, или каквото и да е това, и лещната, тук ще не шпреш. Не вярвам, че някой разбра това. Вие само така ли сте яздили в устата? Да, доколкото аз знам. Да, аз за сега съм яздила само с транза. И въпреки, че ако коня е трениран достатъчно, може да се язди и без изобщо юзда. Да е преметнато уважението през врата на коня, чрез него да бъде управляван. А за тебе? Нещо и двамата станахте водещи, само аз отговарям. Ами ние не сме толкова интелигентни по... Ние сме водещи. Да, ние сме водещи. Това е целта. Вие сте гостите, това е моето студио. Там, какво е твоето мнение на... За. На бази, ще кажа на бази, защото мога, ще кажа какво е твоето мнение на бази, които си ловуват конете. Защото аз съм виждала такава база. Които си ловуват? Да. Не, слушай, нямам предвид ловуват за месо. А просто хващат диви коне. Да, хващат диви коне и ги тренират. А това не има в България. Има. Аз първата конюшна, която отидах да пробвам с баща ми... Има доста такива бази в Родопите. Да, първата конюшна, където отидах с баща ми... Диви мустон. Тя точно това се слагаха, че на стопаните те са жена на двойка и мъжът отива по планините, лови по няколко кони и ги тренира. Какво е твоето мнение? Със сигурност няма да станат за нещо велико. Конната база там, където ни. Не смятам, че е редно, защото все пак това са... конете, които ние яздим, са били родени в конюшни и са израсли по този начин, докато да ловиш див кони, да хванеш див кони, да го накараш да живее затворен, смятам, че е малко брутално. Брутално, както казвам полиция. Да. Смятам, че е малко брутално, понеже да си свикнали да... Да виреят. Да, да виреят на свобода, докато ние все пак ги отглеждаме в конюшни, затворени. А как беше? Дали, не затворени, изкарваме ги навън по поляни. Но във всеки случай те има определено място, до където ходят. И не могат просто да отидат, където си решат. Да си тръгнат, където им падне. Където... Да. А чакай, как се казваше от английски думата domestic, мокни? Domestic.
Защото това беше точно думата, която ти търсиш. Като свободен... Не. Даместек означава, когато... А, опитомиш. Опитомени да. Са. Те са опитомени, защото едните са диви, другите са опитомени. Другите и родителите им са опитомени. Просто те не познават друг живот и ако бъдат пуснати на свобода, най-вероятно няма да оцелеят дълго. А, да, точно, защото са опитомени. Те са... имат съответни... features, които... Представи? Не. Подобно на... Не. Добре, какво? Features, които ги правят по-подобаващи за такъв свят. Например, инстинкти и... Например, на дивия... Черти. На дивия, черти. Имат някои черти, които от дивото са напълно изтрити и са добавени. Например, див кон ще тича от опасност. Човек една вид опасност. Като опитомен, кон, няма да прави такова нещо. Те няма да са толкова агресивни, колкото един див кон. Главната част на опитоменото същество е, че е по-дружелюбно към хората и към други същества. Плюс, ако не бъркам на опитомените и на дивите коне, цялото им тяло е различно. Защото имам чувството, че на опитомените просто гърба им е по-вдлъбнат надолу. Зависи от породата. Но пак имам чувството, тези че... Тези сдвъбнат гръб. Е, то е защото заради... Зависи от мускулите и от породата на коня. Да, обаче мисля, че това е също една важна част от опитомяването, особено в такива спортове. Това е сякаш да сравниш един висок човек с един нисък човек или един слаб човек с един по-пълен човек. И да кажеш, този е свободен човек. Да. Или да сравниш вълк и куче. Например, там имам малко повече знания. Особено в опитомените разлики, както и много други хора, обаче. Не, физически не се изменят много. Но и подържание се изменят. Е, така да, вълците са много по-големи от кучета. Но подържание са много различни. Само за кучетата и вълците. Обаче, изобщо всичко, което ние опитомиме и което е в дивото, при кучетата... Ей, те еволюират се. При кучетата, например, едните са много по-дружелюбни към хората, могат лесно да се тренират. Вълк, ако се опиташ да го тренираш, ще ти отхапе ръката. Може да го сприятелиш. Зависи си, ако е отглеждан от малък. Може и тогава да това, и е, това, е път към, да това е на път към опитомение. Докато ако отидеш към напълно див вълк, няма начин да си като идеш ти би. Няма да пипаш този див вълк. Имах една приятелка. Къде? Още имам, но... Още се съсува. Просто, понеже дядо и... Той е овец, всъщност. Бил овец. И като Вуво един ден е видял там една вълчица до един язовец, такъв много голям язовец. И около тях мъртви вълчета. И имало само две живи, останали едно мъжко и едно женско. И те всъщност ги прибрали. И всъщност мъжкото останало живо до много, смисъл, много време останало живо, а женското мисля, че на третия месец е блъснала кола или нещо подобно. Тази трагична история не беше изобщо свързана с темата ни, но... Има предвид, че... Не, сващам кое имаш предвид, защото прескочихме на темата на... Така да е момичето, няма 1, 2, 3 пръста, но... Шега. Това беше шега за всички слушатели, това е шега. Не, сващам кое имаш предвид, защото... Трябва да обясниш. Трябва да обясним, защото те са особено глупави индивиди, които не разбират от нормалните ни шеги. Ние сме над тях. Ние сме над тези неща. Ние сме над тях и техните шеги. Да, точно е. Споделете в коментарите. Схванахте ли ни шегите? Схванахте ли ни сериозния над вас сарказъм, че трябва да ви обясняваме иначе? Не да знам, някой може да не е схванал. Но това е тяхен проблем. Техен. Чувате ли, деца на България, вече е тяхен. Не, в учебниците. Така се наобразована. В учебниците тяхен.
Не, Яна, какво казахме? Какви са ни правилата? Ами аз викам да приключваме. Мислиш ли, че сме готови? Да. Водещ Макси. Добре, скъпи, скъпи деца и учители, които ще ни бият по-късно. Часът е 4:22, това сме ние, децата на Овекин, децата на България, лек ден.